5 интересни факта, които може би не знаете. Природният газ всъщност е напълно без мирис, а острата воня, която усещаме, е от изкуствена добавка, наречена меркаптан. Този химикал на сярна основа мирише на развалени яйца нарочно, за да алармира хората мигновено и при най-малкия теч. Ногтите на водещата ви ръка растат по-бързо, защото активното движение стимулира притока на кръв и хранителни вещества към върховете на пръстите. Освен това, скоростта на растеж скача през лятото, когато слънцето помага на тялото да синтезира повече витамин D. Популярната диаграма, която показва, че усещаме сладко само с върха на езика, а горчиво с задната част, всъщност е научен мит. В действителност, цялата повърхност на езика притежава рецептори, които могат да разпознаят всички основни вкусове едновременно. Скаридата пистолет щрака с щипката си толкова рязко, че създава ударна вълна, способна да зашемети или убие дребна риба от разстояние. Този удар за части от секундата нагрява водата около щипката до температура, близка до тази на повърхността на Слънцето. Бухарите летят в почти пълна тишина, благодарение на специални ресни по краищата на перата им, които разбиват шумния въздушен поток. Тази стелт технология им позволява да чуват движението на плячката си в тъмното, без собственият им полет да ги издаде.